Какво правим? Тъпчем се грозди. Това е най-тъпто нещо в света. Грозди. Го ядем и така. Гледай да не спадне някой от устата си. Ето не е така, не е хубаво така. Тъпчем се грозди. Много фешън буски имаме. Тъпчем се грозди. Това е потник. Ама сме много топло. И съм го клона на две, защото иначе прозира. Пък съм скъси гъм. Ох! Добре, защото... На плочки! Да, не, има наистина. Ето не се виждат на видеото. Уф, ти грозна спайка. Ужас. Той се вижда. Аз там гроздите. Да, това правим. Тъпчем с грозди. Това исках да кажа. Да. Някаква Вики ми птица. Чакай. Не, Моля те, не ходиш на него. Не срещу до мен. Той. Сега има цялата натъпкана с грозди и ще видим ако си си гости какво ще стане. Дай пак. Дай пак. Само ти пълзва гроздите, но... Да, ами а в дете легавим се. И се тъпчем с грозди. Здрав като Nokia. Да, чао.